Здравейте, уважаеми зрители! Темата за филмови герои, които са базирани на истински личности, страшно много ме заинтригува. Поради това реших да продължа с тази поредица и да ви покажа още 5 такива примера. Разбирате ли, изключително интересно е как герои от филми или анимационни филмчета са базирани на истински хора. Толкова е вълнуващо да разбера, а за мен лично, надявам се и за вас, кои са те и всъщност до каква степен е взаимстван героя от истинския човек. Номер 1 в днешното видео, уважаеми зрители. Вито Корлеоне от филма Кръстника. Образът на Вито Корлеоне във филма е толкова силно напоен с противоречиви елементи, хем добър, хем лош, справедлив, че е трудно да си повярва, че е базиран на истинска личност. И това е не кой да е, а Карло Гамбино, най-влиятелният мафия бос от 5-те семейства на мафията в Нью-Йорк. Досущ като Вито, той има благ и спокоен изказ, но същевременно вдъхвал респект и страх от обкръжаващите го хора. Той имал щастието да доживее до старини, уважаеми зрители, за разлика от много други гангстери, и до последно всички се обръщали към него с Кръстника или The Godfather. Hey, Frankie! Come on, boy! Bring the goddamn guns right here! Come on, man! What's wrong with you, Frankie? You've been a bad boy. You've been a bad boy, Frankie. Тук е важно да се спомене и още един много интересен факт, че кръщелник на Карло Гамбино е не кой да е, забележете, а самия Франк Синатра. И така Синатра става и вдъхновение за образа на Джони Фонтейн във филма. Помните ли за тези, които са гледали филма, как Фонтейн моли Кръстника да му помогне да спечели роля във филм, за да си възобнови кариерата? В истинския живот това се случва с Гамбино и Синатра. Реалният филм е From Here to Eternity или От тук до вечността. Филм, в който Синатра печели Оскар за най-добра поддържаща роля и го връща обратно в играта. Номер 2, уважаеми зрители. Индиана Джонс. Да, точно така. Доктор Джонс, търсача на изгубени съкровища и предмети, който винаги намира начин да победи лошите, дали руснаците или нацистите, всеки побеждава и взима съкровището. Да, обаче истинският човек, на който Индиана Джонс е базиран, не му отстъпва по нищо това, уважаеми зрители. И това е Хирам Бинхам. Трети при това. Трети. Не първи, не втори, трети. Хирам Бинхам трети. Въпреки, че Бинхам не е учен археолог, като Джонс, той е бил лектор в университета Йейл. Той не е успял да открие загубения кивот, но определено има огромни заслуги по откриването на забравения град на инките – Мачу Пикчу. Кога? В самото начало всъщност на 20 век. Номер 3, уважаеми зрители. Жокера. Да, точно така. Жокера от филма Батман. А и от филма за Жокера също така. Да, образът на Жокера не е взет от цирк, нали? Или от някъде. Някой не си го е измислил. А всъщност, визуалното вдъхновение на героя е взето от немския актьор Конрад Вейт. Ето го. С неговата знаменита роля Gwynplaine във филма The Man Who Laughs или Мъжът, който се смее. Въпреки, че Жокера е променил много от белезите си, основата е, а именно фиксираната усмивка на лицето. Резултат от фрапиращ белег от тука до тука, разбира се, тебеширено белия грим по лицето. Всичко това е запазено. Да е взаимствано от въпросния немски актьор. Номер 4, уважаеми зрители. Ето и нещо, нали, наистина неочаквано, според мен. Ето да ви видя. Кое е общото между Книга за джунглата, да, точно така, историята на Маугли и една от най-легендарните рок групи на всички времена, а именно Beatles? Как кое? Лешоядите. Кой да се сети? Как не се сетихте? Лешоядите, уважаеми зрители. Сега ще питате и кои са тия лешояди? Ето тези. А ето ги самите Beatles. Годината е 1967. Пикът на популярността на Beatles. А също така и годината, в която излиза първия филм Книга за джунглата на Дисни. Най-вероятно мениджъра, така се смята, на Beatles се е свързал с студиото на Дисни и е предложил не само групата да озвучава гласовете на 4-те пеещи птици, лешоядчетата, в детското, ами и птиците да пеят песента That's what friends are for. Или За това са приятелите. В
крайна сметка Ленън отказал да пее тая песен и песента била заменена с Barber Shop Quarter. И за край на днешното видео, уважаеми зрители, може би всички сте гледали Покахонтас или Покахонтас, индианката. Помните ли? От видеото, от детското, извинете. Замисляли ли сте се дали наистина е имал такава жена? Отговорът е да. Щом и в това видео, не е трудно. Да, имало е. И нейното име е Ирен Бедард. Тя изобразява местното американско население или с други думи индианското население, въпреки че не е прието да се нарича по този начин. В много различни филми, тя служи и за образът, в случая на Покахонтас. Ирен вдъхва на Покахонтас силно и емоционално присъствие, уважаеми зрители. Това беше всичко от мен за днес, уважаеми зрители. До скоро и знайте, че ако сте достатъчно различни, винаги може да станете вдъхновение за някой филм или с други думи, създайте вашия собствен филм. За мен беше чест. С уважение, Мистер Мистери. Господин Мистерия.